7 юли, уважаеми зрители, професионален празник на PR експертите за професията и нейното развитие през годините. Ще си говорим заедно с Максим Бехар, на който казвам здравейте. Добро утро на вас, на зрителите ви на България. Господин Бехар, да ви попитам, какво представлява професията на специалиста по връзки с обществеността? Първо, честит празник на всички мои колеги в PR бизнеса. За първи път България през тази година има официален празник на PR специалиста, 7 юли. Ние тази дата празнуваме от, може би, 10 години. Преди 15 години беше прият първият етичен кодекс на PR специалиста или на PR експерта или на колегите, които са в този бизнес. Но от 10 години празнуваме, събираме се приятели на попитие, казваме си някои неща. Тази година обаче, с решение на правителството, за първи път PR специалистите имат свой официален празник и знаете, бях президент на Световната PR организация, познавам много добре всички световни пазари, обиколил съм къде ли не. Струва ми се, че България е единствената страна, в която има официален празник, обявен от правителството, което и да е правителство, на PR специалистите. Това е голямо постижение. Каква е нашата работа? Нашата работа, разбира се, да информираме по прозрачен, етичен начин всичко това, което нашите клиенти искат да споделят със своите клиенти. И да управляваме до голяма степен и тяхните медии, вече социални медии. Дейност много отговорна, дейност много креативна и в крайна сметка много отнемаща време и усилия, но в крайна сметка нещо, правим нещо много благородно и смятам, че го правим добре, особено в България. Кой си позволява да има такъв специалист? Кои предприятия, организации, служби, ведомства, нека да кажем на нашите зрители? Всеки, който има нужда, разбира се, без значение дали е малък или голям бизнес, понякога има бизнес с един-двама души, които имат нужда от много по-добро позициониране на техните стоки, магазини, продукция. И това вече в социалната медия е много лесно постижимо. Ако те не могат да се справят, разбира се, обръщат се към PR експерт. Знаете ли, нашия бизнес за последните 10 години се промени страшно много. Промени се дори и през последните няколко месеца след цялата тази пандемична ситуация в света, но ми се струва, че има неща, които никога няма да се променят и това е етиката в нашия бизнес, морала, добрите колегиални отношения, прозрачността, която е супер важна и ето защо днес подписваме един актуализиран и допълнен и още по-добър, бих казал, кодекс на етичния PR в днес след обед в 18 часа и празнувайки, разбира се, тази дата. Да. Да обърнем внимание на създаването на така наречената крос-среда. Ще се задълбочава ли процеса пиара да се превръща в медия? Виждаме, че на някои места това се случва, както, например, при министър-председателя, но скоро може и на други места това да се срещне. Можем ли да кажем, че публичният образ е това, което неговия пиар е изработил и изградил? Знаете ли, публичният образ е това, което хората говорят за тебе, което не си в стаята. Това, че някой снима или показва себе си, или показва своя клиент, или своя началник, или друг човек, не винаги означава, че това е точният публичен образ на този човек. Затова смятам, че наистина формулировката, че трябва да знаеш какво казват за тебе хората, когато не си в стаята, без значение дали става въпрос за продукт, за човек, за политик, за проект. Много е важно, в крайна сметка, да има мярка, много е важно да не се предозират нещата и е много важно общественото мнение, независимо или възможно най-независимо, да бъде проучвано с фокус групи. Говоря в момента чисто комерциално за продукт. Оставям на страна политиката, оставям на страна, разбира се, и други хора, които по свой си начин се представят в социалните медии. Но факт е, че до голяма степен нашия бизнес вече разчита и на свои медии, защото за първи път в историята ние притежаваме медии, това са социалните медии, това са профилите в социалните медии. За първи път в историята и нашите клиенти притежават медии. Няма нужда да убеждаваш една медия колко е добър продукт на твой клиент, при положение, че твой клиент има тази медия. И това поставя нашия бизнес на съвсем друга плоскост и изисква съвсем други качества, които ние трябва да притежаваме. И отново, етиката, прозрачността са най-важните неща.
Да, искаме се да обърнем малко внимание още на силата на специалистите по връзки с обществеността. Може да се получи така, че в работата си пиара да изкриви истината, например, и в медиите да се получи една грешна представа за дейността на даден човек или организация. Рискът е много голям, защото разполагаме с медии, разполагаме с влияние, разполагаме с умения да използваме това влияние, и за това всъщност е и този етичен кодекс, който днес ще подпишеме в новата му версия. Докато бях президент на Световната пиар организация, през 2017 инициирах така наречената Хелзинска декларация, дори до голяма степен съм автор, която също акцентира на етичния, на прозрачния, на точния, почтения пиар. Само преди няколко месеца, като президент вече на Световния комуникационен форум в Давос, Швейцария, убедих моите колеги и приехме, подписаха до нас 150 души от целия свят, приехме едни правила за етичен пиар бизнес. Тоест, именно за това всички ние в организациите си, в офисите си, в компаниите, в които членуваме и в които работим, акцентираме много на темата етика, на темата прозрачност, защото риска да заблудим общественото мнение, риска да заблудим клиенти дори, да заблудим хора, които биха гласували или не за една политическа сила, е много голям. Честността и почтеността винаги трябва да са на първо място, и тогава ставам мисля, че професията ще стане много по-разбираема, много по-достъпна и много по-точна и с, разбира се, добър имидж в обществото. Да, да, защото спомняме си, имаше и един случай с пиар на една голяма нефтопреработвателна компания в България, който успя да отстрани известен телевизионен водещ заради това, че е направил критичен материал. Това вече е за мощността и влиянието на пиарите. Знаете ли, това не го помня. Ако тази голяма компания успяла да отстрани водещ, то това е, струва ми се, че не е много добър, не е много добра проява и не е много добър пример, тъй като медиите в крайна сметка трябва да бъдат изцяло независими. От друга страна, не бих искал да смесвам медиите с експертите по публични комуникации. Ние работиме заедно, много добре се партнираме, но в крайна сметка всеки си има своите отговорности и своето място в обществото. Нашето място е да информираме медиите така, че те да разбират това, което правят нашите клиенти, да разбират техните продукти, да разбират техните послания и съответно вече е тяхна отговорност и задължение да ги предават по възможно най-коректния начин. Да, на финала какво ще пожелаете на всички ваши колеги и хора, които се занимават с тази професия? Искам колегите ми винаги да бъдат така обединени, както сме сега. Знаете ли, БАПРА е Българската асоциация на пиар агенциите, бях президент известно време, е уникална с това, че никога не се е делила. Знаем за много, много, много други десетки, може би стотици примери, които имат по две, по три асоциации, които се карат, които не могат да разделят една купа слено, сигурно. Докато ние винаги сме били единни, искам да пожелая на колегите ми да бъдем винаги единни и да бъдем колкото се може по-прозрачни, за да може обществото да ни вярва още повече. Благодаря ви много за това включване, господин Бехари. Още веднъж честит празник. Така завършва днешното издание на Ранни Вести. Уважаеми зрители, останете с нашата програма, а утре точно в 9 бъдете отново с нас, ще ви подготвим интересни теми.